Здравейте, деца! Днес ще си поговорим за нещо, което срещаме всеки ден, но рядко се замисляме колко важно е то. Темата ни е температура и термометър. Ще разберем какво е температурата, как се измерва и с какви уреди можем да я измерим. Но преди това, нека ви задам един въпрос. Погледнете тези изображения. Имаме сняг, слънце, горещ чай и лед. Как мислите? Тези неща са топли или студени? Правилно, снегът и ледът са студени, а слънцето и горещият чай са топли. Това, което усещаме като топло или студено, наричаме температура. Но как можем да разберем точно колко е топло или студено? Нека разберем. Температурата, това е мярка, която ни показва колко е топло или студено едно нещо. Имаме две чаши. Например, ако докоснем чашата с ледената вода, ще усетим студ, защото температурата ѝ е много ниска. Ако сложим ръката си на чаша с гореща вода, който има пари, както виждате, ще усетим, че е много топла, защото температурата ѝ е висока. Сега си представете, че искаме да знаем точно колко е топло или студено, но не можем да разчитаме само на нашето усещане. Затова използваме специален уред, наречен термометър. Термометърът е уред, с който измерваме температурата. Той ни показва точно колко е топло или студено. Има няколко основни части, които правят термометъра точен и лесен за използване. Първата част, това е резервоарчето. Това е долната част на термометъра, в която се намира течността, обикновено живак или оцветен спирт. Когато температурата се промени, течността се разширява или свива. Втората част, това е капилярната тръба. То е свързано с резервоарчето. Тънка тръбичка. Течността се движи нагоре или надолу в нея според промяната на температурата. Отстрани на термометъра имаме числа. Скала с числа, които ни показват колко точна е температурата. Обикновено тя е в градуси по Целзий. И четвъртата част е външният корпус. Това е стъклена или пластмасова обвивка, която предпазва термометъра и ни позволява да виждаме течността отвътре. Сега ще разгледаме няколко вида термометри, които използваме за различни цели. Първият вид е медицинските термометри. Те се използват за измерване на телесната температура. Нормалната телесна температура на човешко тяло е около 37 градуса. Ако температурата е по-висока, това може да означава, че сме болни. Днес съществуват и безконтактни медицински термометри, които измерват температурата, като се насочват към челото или друга част от тялото. Това е лесен и бърз начин за измерване. Вторият вид е външните термометри. Те измерват температурата на въздуха навън или в помещението. Обикновено те са стъклени и показват температурата с помощта на спирт или живак. Можем да ги видим на стени или прозорци, за да знаем как да сме облечени подходящо за навън. И третият вид са дигиталните термометри. Те са съвременни уреди, които могат да измерват температурата на тялото, въздуха,
водата и дори храната. Те са много удобни, защото показват резултата директно на екрана. И даже често имат допълнителни функции, като аларми за висока температура. Сега, след като научихме какво е температурата и как работят термометрите, нека направим няколко упражнения, за да проверим какво сме запомнили. Първото ни упражнение, вашата задача е да посочите правилното място на всяка част на термометъра върху схемата. Хайде да започваме. Първата част. Браво, резервоарче. Втората част. Капилярна тръба. Трета. Скалата с числата, да. И външният корпус. Браво. Второто ни упражнение е да попълним липсващите думи в текста за термометъра. Аз ще ви прочета, а вие ще ми казвате думичките. Да започваме. Термометърът е уред, с който измерваме температура. Тяло на термометъра. Това е външната част на термометъра, която може да бъде стъкло или пластмаса, точно така, в зависимост от вида. Термометричната течност. Термометрите, използващи течност, като живачен или спиртов термометър, течността се разширява или свива в зависимост от температурата. Браво! Скалата, това е частта, на която се виждат числата, които показват стойността на измерената температура. Браво! А последно, резервоар, това е частта, която съдържа термометричната течност в края на термометъра и позволява разширяване на течността при промяна на температурата. Извинявам се много. И третото ни упражнение. Нека сега покажем какво сме научили, като свържем термина с правилното описание. Да започнем. Термометър. Това е уред, който се използва за измерване на температурата на различни обекти или на въздуха. Точно така. Правилен отговор. Второ. Да, това е частта на термометъра, която показва измерената температура. Трето. Живачна течност. Да, течността, която се използва в живачния термометър и променя обема си в зависимост от температурата. Резервоар. Да, част от термометъра, която съдържа термометричната течност. Точно така. И последно, температурата. Мярка за това колко е топло или студено е нещо. Браво на вас! Всички отговори са правилни. Деца, днес с вас научихме, че температурата е мярка за това колко е топло или студено нещо. С помощта на термометрите можем точно да измерваме температурата на нашето тяло, въздуха и други предмети. Разбрахме, че термометрите имат и различни видове – медицински, външни и дигитални, и че всички те играят важна роля в нашия живот. Благодаря ви за вниманието. Бяхте чудесно, справихте се отлично и до следващия урок.